Та до края на месеца ще направим среща в Министерството на вътрешните работи с всички посланици, на които ще обясним, особено, разбира се, тези, които по време на празниците, по време на лятото идват от техните държави повече туристи, по нашето Черноморие главно, но и другите посланици, за да им обясним и да им кажем истината за това как България се справя с опазването на най-чувствителната граница между Турция и България. Сега премиера говори дълго и за границата между България и Турция. Има ли каналджийство, няма ли каналджийство, как ние се справяме с прекъсването на каналите за чувствителни стоки, не само на хора, през нашата територия. Всички тези въпроси ще бъдат обсъдени там, включително ще бъде дадена информация как ще бъде опазвано Черноморието. Всяка година правим такава среща, така че тя е поканена и каза, че ще присъства на такава среща.